Всяка година стотици български мигранти заминават за Холандия в търсене на по-добри условия за работа. И докато голяма част от тях се устройват добре, започват легална работа в сектори като селско стопанство, строителството и промишлеността, някои от тях са подлагани от фалшиви обещания. Заминаваш с обещания за добра работа, но се оказваш излъган. Пази се, не всяка работа е това, което очакваш. Как да разпознаеш, че си в опасна ситуация? Ако получиш предложение за работа в чужбина без договор, внимавай. Ако някой ти уреди всичко лесно, транспорт, квартира, храна, това може да е капан. Посредникът обещава работа, но удържа пари за транспорт, храна и квартира. Живееш в тежки битови условия. Работиш извънредно, без да ти се плаща. Нямаш достъп до личните си документи. Получаваш по-малко от обещаната заплата или изобщо не ти плащат. Това може да е експлоатация. Научи как да я избегнеш. Внимавай на кого се доверяваш. Не заминавай без договор, адрес и информация за работодател. Не давай личните си документи на никого. Никога не подписвай документи, които не разбираш. Потърси помощ, ако усетиш, че нещо не е наред. На място в Холандия. Фондация Барка, организация Fairwork. България. Национална комисия за борба с трафика на хора. Телефон за сигнали на български граждани, работещи в чужбина. Национална телефонна линия срещу трафика на хора, фондация, кампания А21. Единен европейски номер за спешни случаи. За работа в Холандия е необходимо валиден документ за самоличност, паспорт или лична карта, да си изкараш местен регистрационен номер или BSN номер, да имаш осигурено жилище и да знаеш адреса, където ще живееш, да си направиш холандска здравна застраховка, да си създадеш дигитална личност за административни задачи. Това видео е създадено в рамките на проект, реализиран с подкрепата на посолството на Кралство Нидерландия в България.